и пристъпвам директно към награда на публиката. Тя отива за филма като за последно. Страхотни сте! Наистина сте страхотни! Повярвайте ми, няма по-щастлив от мене, защото се старая да правя филми за вас, зрителите. Това, че ме оценихте, т.е. не мен, оценихте целият екип, който следи за този филм и го харесахте, поклон дълбок!